Здравейте хора! Сега снимаме на garb.co, с мене са SkillRHD. да, и TrollHackBG. Да, и аз снимам в момента. И Facebook. И Facebook, Neybook, Noob. Кико ела. Пази ли си, окей? Ела бе! Няма да ти ям целия бе, тапак. Парти сме. Цъкни спейс бе, тапак. Спейс! Не се яш. Абе, как да напиша обратни скоби? Не. Ти обратни бе. Ами да затворя скобата. Ами, другото, бутончето. До него. Какво? Леле, какво стана бе? Тук играем на един мод и аз влезнах в сплитър. Еликсир. Кот ти ела да ме изядеш. Еликсира най-якото, защото Идвам към имаме тебе, храна. Окей. Мен също ще ми изядат. Вау, колко храна се вижда като си сплитна. Нали аз преди... Кой е слаг бе? О, fucking нига. Диксън с умрели. Зяда уния бях 53 000. Аз ще снимам и на лига. Да. Диксън с къде си? Умрех. Идвам към тебе. Някакъв ме сплитна, ама умря. Мен ме спритна бързо, Кико, идвай да ме изядеш. Окей. А те ви за какво се изяжда? Ето. Ами, защото е сплитнат. Да, може. Че нещо първъртях отново. Тролхак шматка, идвам към тебе. Тролхак. Тролхак шматка. Добре, този слаг за колко порасна бе? Това е мод, който е доста як, защото много Той е бързо се включен в храниш. играта. Кой е прокет? Аз съм TrollBG шматка. Аз съм. Да, бе, Нещо не ми излиза скина. И на мен. на мен ме излиза. На мен не излиза. И на мене. Не. Сокерес! Аре, бебате. Аз намалях, защото някакъв ми изяде другата половинка и за малко ще да умра. Мен един ми пусна сплитър. И ме уби. За втори път сплитвам тоя. Тоест не ме убия, ама ми изяда някакви Това части. такъв топък, бе. Не, също ми изяде това. Умрях. Кой е Пикселс? Аз? Ти къде си? Къде си ти, бе? Твърде дребен съм. Къде си бързо? Отказвам се да снимам. Ела, че частите ми свършват. Отказвам се да снимам за скоро с бие. Как се казваш? Прокат. Ама къде си? Не знам, аз го намерих няколко пъти, ама той не знае, че съм. Шматки яш. О, не. Леле. Ама защо не ми излиза скина, бе? Аз трябва да напиша на долна черта ли, за да ми излезе? Не бе. Оф. Такова тези скоби бе до буквата П на английски. Само че бе Shift. То ти излиза след това до него. Пак има за затваряне. Виж, че съм без скин. Имаш ли скин вътре? В смисъл сложен, истински. О. Кико, леко, Кико! Кико, това си ти бе. Аз съм до тебе. Сплит. Кико, ти не! Кико е вода! Яш. Някой да ми изяде мене по-скоро. Матери. О. Матки, не ме яш целия, бе! Бегай, бе! Малък Фейсбук. Кико, не мога. Идвам към тебе от другата страна. Добре. Остави ме, Кико, не ме яш. Кико, не бе, брат! То как да си сложи скин, бе? Имаш просто слагаш името, примерно потейто. О, Кико, дай. Яш. Еми добре, защо на мен не го виждам тогава? Ама и аз не го виждам. Дай малко, дай Изглежда малко. принципи. Дай малко. Айде да идвай. Ела към мене. Ела към мене, бе. На теб излиза ли ти? Не, аз съм си написал. Променя цвета. Да. Фейсбук, Изяш малката ми, изяш малката. Еми ти тръгваш към мене, аз няма къде имам брудно. И аз отивам на това, ти идваш с мене. Не. По принцип, братле, на BMW има скина, аз нямам. Да, нещо бъгва. Ела на сплитър малко да дадеш. О, не. Сплитнаха, бе. Идвам. Остай на мене. Яш, бързо. Вау. И малките. Добре.
Не ти ги вижда малките, аз съм заклещ. О, тази палачинка. Еш. Бързо. Абе, човек, що ми е толкова голямо и като стана много голямо, нищо не Тия вижда. само ме заклещват. И мене ме заклещиха. Аз дори знам Христо, ти с кой скин си? Абе, хора, има ли как да си го направя така, че като стана много голям да си виждам нормално, а не стана... Да, котке, да. Ти си почти целия мап. Как ще виждаш? Освен ако не се сплитнеш. Да. Кико, шо не си в топа? Ор! Гетнаха това. Защото съм малък. Идвам, шматке. Аз ще изгълтам втория. Мата, то Феникс само ме яде, бате. Четвърто място с почти 100 000. Добре, четвърто. Фак, сплитнах се. Ела към мен, близко си. Кой е то Феникс, бате, само ме яде. Кико, къде си? Бързо. Ела към мен, че едва се движа. Много съм. Стопки. Фак. Ляв се. Кико, Аз бързо. съм 9. Яш ми малките, бързо. Не, ще ме изядат. Ще ми изядат това. Аз съм 9. Лътъв там ме изяда. И мен ме изяде тая. Пикселс, ето ме. Аркед гео ли? Не бе, аз съм Skiller HD. Бат, бе, къде си? Бе, абе, обърни се назад, бе. Ме приклещиха, бат. Имаш ли скин? Нямам. Не, трябва да напишеш в скобите скина BMW и след това Skiller HD. Да. Трябва как Демек. не идва. Демек. Тебе що скинати отвън? Как скин? И аз нямам скин. Не, бега шматка не е скин, трол е скин. Ами, защото прокет. Христо, аз не съм те видял на тебе скина. Аз не съм прокет. Как си? 9. 7 съм. 6 си вече. Да. Значи първо скина в скоби ли, бе? Кико, здравей, Кико! Майко. Ами, какво направя? Христо, аз си мислих, че Ивчо е аркед го и го бях виднал, ама... Преди това. Лака. Кот кяра после след този клип да снимаме на лига. Окей. Аз ще играя Йорик. Не съм виждал ютубър веднага да снимам след първия си клип. Втори. Аз само ти казвам. Не, че Аз няма да може снимам да веднага. има да е. Първо ще си играя. Защо ме изяждате? Ама и ком, преди мен колко храна има. Пак нямам скин, бат. Аз имам. Защото играеш... Май се сещам защо нямаш. После трябва да сподели за малко. Окей, Някой някой... да ме заде, че... За сега... Шматка, бързо, шматка! Къде си? Фак, лагна ми. Бързо. Ето, ела. Яш, някой да ме... Не мога. Ела. Аз за сега ставам по-шири извън на факт. Окей. Не те изядах аз Иво. Не. Знам. Не. Айде, ме не изядах. Палачинката. Пай. Кай. Аз съм 10. Браво е. Ами ти си без име. Да, знам. Юнимет. Ама как е? Айде, то пая пък не изядем. Какво? Сплитнах се. Изпускана. Крисо, аре споделям ти колко. После бе снимам. Не забравяйте да харесате клипа. Да. Да. Айде, кучело ми. Нека ме се сплитна в сплитър и дойде към мен. Пораствам. Пикселс, ето те, Пикселс. Да, видяхте, ама взимам храна. Бум! Ара бе, ба. То шматката е... Иво! На бе. Така. О. Сори, ама нямах друг шанс. Нямаше как да се измъкна. Ще го изям. Fuck you. По-добре, Аре бе, поне... бабте. той Какъв да е се този ходи. пък? Хай поръсна на второ място. Багу. Тук много садва не ще стане, но Ех, то пиха и ме дразни. дай ме. Ох, пускай, само умирам. Не. What the hell? Да, бе, стелър. Не бе! Ай, тук дига за една секунда 100.
Хрисотата. 1000 де. Намалял ли бе? Намалял ли е? Той е умрял. Аз ти казвам сега до полуда. Ще стане бе. Хрисо, без да искам влезнах в сплитера. Ела ти изяш моите малки, аз твоите. Чакай. Дай голямата, дай голямата. Идвай де. На едно място. Окей. Колко объра, бе? Никой, който не познава. Не. Мале, за малко да се влезна в сплита. Аз изяждам всичката храна, така че... Това е the best map ever. Колко си малко бе, БМВ? Аз съм 8. Вече имаш... Ние с това сме четвърти и пети с Хрисо. Чакай, ще помогна за тоя. Ела, бързо изяж го. Чакай. Не бе, мен ме сплитна как? 7. Матки, не! Не мога 194 хиляди съм, 194 хиляди съм. Не мога да се контролирам, знаеш кое е гадно? Хрисо, голем ли съм? Лагва ми малко. Давай, голем си. Мини 7. Мъче, не, заклещих се. Измъквай се. Сплитнах се. Бате, какво правиш, бе? Кико, сплитнаха ме, Кико! Ела! Ама някой Кико трябва да ма заде уби малката. почти. Къде си ти? Да намазалото. Някой ще ми изяде ли малката? Ето те, Кико! Изяща ми малката. Какво да направя? Къде ти е малката? Не виждам. Ето я до тебе. Това малката ли ти е, бе? Да. Трябва да минеш през 10 сплитера, за да ти изям. И че изяш ме. Ге? Тия, колко топки си, бе, да те. Имам и по-малки. Те са много гадни. Колко 2000 поинт съм, ама... Аре, бързо идва един, за да го изеш. Не мога. 123. О, има Ами яде скин. малките топки, това буко. Има скин на White. Чудно. И е тигър. Бум! То нига как идва в страна голям. Той ме изяде. Букулка мазен. Сега до полуда. Пикселс! Аз съм... Не ме Къде се появи този, бе? Не бе, Кондио, умрях. Ела! Аз съм си подил. Абе, тук много бързо се храниш. Сука, блят. Аз съм 10. Аре бе, скила HD, некъв си ме изяде. Ти как се пишеш, бе? Прокет! Да беше казала, е. Да, ти ме приклещи при стената. Аз те верно те приклещих. Какво ме приклещи? Момчета! Като Бързо, елата, аз не виждам екрана. Ама те оставих жив. то БМВ! Аз. Пак ли ти, бе? Идвам, БМВ, тръса, идвам при Гошо, идвам, ете, бе. Лутафа как ми изяда ти. То го видях. The fuck illusion. Намали малко. Кико, арме вънка, бе. Аз просто съм на тренировки. Дита, колко его бандита, колко... Не! Какво правиш, бе? Какво, бе? Ох, Аз съм White. Приклещиха ме, не. Айде. Станах само 200 000 points. Абе, я да го видя то. Скин на лайт, бе. Някакъв опитва да ме сплитне, голяма грешка. Той ме сплитна, ама след това довиждане. Има много Къде си, големи. бе, лайт? Аре, бе, бате, какво става, бе, бас играта? Довиждане. Лайт, я да те видя. Окей. Аре, бе, то е едно даун. Окей, сега. Мале, само стана голям, ще изпогълтам всичките. Ма няма как Ти ли бе, аз съм втори. Да, Втори влез. ли си? да стане. Пикселс. Какви са ти ли си White Soccer, бе? Да, ма. Бати тъпия 123. Аз тук що го изядах тока. Аха. Бе, Да. О, бе, бате. Лайт сокър. Шиба на пица. Ела. Кико, бе. Фак. Тук е пълно с сплитъри, бе. О, нуп. Fuck you! Are you serious, злата? Прикрещиха ма големите! Добре, измъкнах се.
Умираш, баце. Бати 123 бате. Нали? Да, бе, той е много гаден. Вау! Не, някакъв за малко да те сплитне. Видях го, аркаде го. БМВ. Абе, това ти ли си БМВ, бе? Ебата! Ебахтав! Абахтав, я. Бате, некъв лайк ме изеде, бате. Ти си само Не, БМВ. бе, ти съм... Та-та-да-та-да. БМВ на второ място, за нас да го изявам. Аз съм на 7. Прокат. Окей, още малко и ще спираме клипа. И аз по същия начин. Ще ми е 20 минути клипа. Но тук. О, Illusion е умрял. Бърже! Приклещика ме, бега! Айде! Я да го видя с него, ето. Да. Пукни бе, ам чемпион. Мрю. О, храничка, попаднах много с храничка. Аз съм седми. Аз съм никакъв си. Охо, колко бързо пора. О, Джизус. Лайк, не ме явиш, хай съм аз. Сука, блядь. Не! Бате, стига Стафи, идва ли този, бе? Гледайте го какъв е нахален пицата, бе, отиде баш в него. Пукни бе. Това БМВ. Сядах го с спейс, защото съм... Много мраза, като ме сплитнат те букуци шарани, тъпи. Това най-много мразя. Да. Колко сплитъри пуснаха върху мене, бе? Пети съм! Сокър, ела, сокър. Бързо! Бата, аз умрях. Опа! Знам, че изяда Illusion. Не бе, кондил. Не, гош! Не! Така, Господ. Фак. Фейлнахме и аз и Хейфис. Не бе! Не, това беше на... Не! Елате към мене, хора. Добре, един огромен, как ще гони малък, не ми е ясно. За какво му е малък, аз не знам. Къв е то хай, бе? Не Аз съм знам хай. от тея тъпи сплитърчета нещо. Жалки са. Ама има още един хай. Опа, аз не успях да се пусна сплитър. Да. Ти ли си първи? Не. Не, Който е БМВ? Само БМВ-то единствения не е това. Иво не е той. Сериозно ли? Аз мислих, съм че хай. ти си хайс. Окей. Нига, Супермен умира! Колко го ставих? Аз съм White Soccer. Аз те виждам някъде надясно. Супермен двойно се сплитна заради сплитъра. Умираш, братле. Аз съм отляво на тебе, ела. Налево аз идвам надясно. И никога топка не Това може. ти ли си то тигърчето? Да. Какво? Бати, какви сте, бе? Бати, изкачаш ти те. Къв е то Чарлз, бе, бати? Боби порасна. Лили! Майкото, Боби. Стана огромна па. Аз съм сплитнатар, ела тебе, нещастница. Малък съм. Не псувай на клипа. Не обиждай. Чел ли си правилата? Клипа ми нещо стана с него. Добре, няма значение. Дигам го нов. Не, бе, Хрисо, не снимай, бе. Не бе, Христо, да снимай. И аз ще ти споделя само, може ли да ти споделя най-сет? И това беше от мене. Харесвайте, абонирайте се и след малко сигурно ще правя клипче още едно. И до скоро.